цел е просто да седат и да копаят в базата за данни за вашите клиенти, за данни за вашите контрагенти, данни за вашите сделки. Обикновено тези неща са написани изключително грамотно, хващат се относително трудно и наистина в този момент ви трябва специалист по съответната система или съответния език за програмиране, който да успее да направи пълен одит на тези неща. Така просто с преглед на модулите в админ панела не се получава. Те обикновено тези модули не се намират в админ панела. Ако имате някаква ERP или CRM система, независимо каква е тя, там е ясно, че вие имате една изключително голяма база от конфиденциална информация в по-малък или по-голям смисъл. То тогава вече минаваме малко на тежка артилерия. В смисъл тук, ако искате да сте по-така застраховани, хубаво е нещата да се разделят, хубаво е да има от една страна някакъв фронтенд, който да работи с клиентите, който да не се доверява на 100% от информацията, която постъпва под тях, а тя да минава на някаква обработка, било то администраторска, било то някаква скриптова или нещо такова, т.е. поне отгоре да проверявате нещата, които ви влизат в базата. Абсолютно задължително е по възможност всичко, което е изходящо в посока клиента, да излиза в някакъв PDF формат или нещо подобно, т.е. Вие по този начин си гарантирате, че клиента, получавайки някакъв wordовски файл, няма да нанесе корекции в него, които са в ущърб за вас. И респективно след това да се обади да кажем, а ти ми обеща 15% отстъпка в твоята система ми обеща, ти сега не ми я даваш. Въобще това са неща, които така трябва да бъдат мислени и разработвани на ниво IT. Практиката показва, че да, окей, безплатните решения работят за малките фирми. Работят, силно казано, до толкова, доколкото те абсолютно гарантирано са изложени на ветровете и просто не е решил някой, не е дошъл да ги пробие. Вече ако отидем на вариант, в който вашия бизнес зависи от това, което публикувате в интернет, тогава е абсолютно задължително, ако не е IT специалист на разположение, то да имате IT агенция, която периодически да ви прави одити и да коригира всичко това, което сте натворили вие и респективно вашите служители. Тук трябва да препоръчам и нещо, което господин Бъчваров така ми препоръча да си включа в лекцията. Освен вашите служители, всъщност може да се окаже, че един от големите врагове на фирмата сте вие самите. Практиката да работите с администраторски акаунти, независимо дали машината ви е Linux или Windows. Там, където, особено в Linux в общи линии с 4 букви може да се затрие цялото съдържание на диска, ако сте с администраторски акаунт. Това въобще не е добро. Тоест, препоръката е винаги си създавайте някакви потребителски акаунти, от които да си дадете съответния достъп до съответните системи, с които искате да разполагате, но нека акаунта ви да бъде такъв, че да не допира до функциите на ядрото на машината, т.е. да не застрашава работата на самата машина, върху която работите. Виждал съм изключително много хора, които просто са решили да пробват нещо и така са го пробвали, че после една седмица не можем да им извадим данните от дисковете. И в този ред на мисли, неколкократно се спомена днес думата бекъп. Мой приятел, който управлява интернета на половина Европа и Азия, има една изключително правилна реплика, която ще ви кажа. Той казва, че има два типа хора. Първият е те са тези, които знаят, че им трябва бекъп. Вторите са тези, на които им предстои да разберат. Това е абсолютен факт. Аз лично, предполагам и вие, не познавам човек, в това число и аз, който да не е губил малко или много някаква информация при някакъв срив. Независимо дали е бил външна намеса, хакерска атака, токов удар, изгорял диск, откраднат лаптоп или нещо такова. Но рано или късно информация, която не е дублирана, се губи. В този ред на мисли горещо препоръчвам, независимо дали ще е облачно решение, независимо дали ще е споделен хостинг, пожелавам ви да имате фирма, която да може да си позволи
всичко това да е in-house решение, т.е. вие да си разполагате с сървърите и всичко останало, но никога едно копие от данните, прибрано на топло място в шкафа, не е излишно. Повечето от фирмите не разполагат с такъв гигантски обем от информация, че да не могат, примерно веднъж седмица, да правят някакви междинни записи на CD-та и просто да ги складират. Значи, може да звучи старомодно, може да звучи страшно, може да звучи така еретично на фона на бекъп решенията, които се предлагат от клауд услуги и всички останали, но за мен практиката показва, че това специално е най-доброто решение, що се отнася до пазене на конфиденциална информация. И не само конфиденциална, просто информация, която ви е необходима, за да вършите добре работата. Искам да обърна малко внимание по отношение на атаките, подслушване и следенето на трафик. Значи, както ви казах, специално с подслушването е много забавно. Не знам защо аз в годините си, които съм работил като администратор, 9 от 10 потребители, които са имали въпрос към мен, въпросите са били дали ми се чете почтата, дали ми се следи трафика, дали администраторите знаят какво се случва и как се случва. Както вече казах, простият отговор е да. Машините, които управляват и разпределят съдържанието в интернет, имат доста подробен набор от инструменти, който позволява да се записва абсолютно всяка една активност, която се случва в тази машина. Това са така наречените логове. 99% от демоните правят свои собствени логове. Някои от тях, даже не някои от тях, по-голямата част обикновено са изключени, защото не са необходими, но това първоначално някога преди години е било замислено като инструментариум, с който администраторите да могат да следят как функционира една машина, какво и се случва, има ли проблеми и така нататък. Тоест, това нещо е служило първоначално за проверяване на статуса и жизнеспособността на машината. С течение на годините, естествено, някои хора от службите и не съвсем от службите са се сетили, че това нещо може да бъде използвано и по други начини. Няма да навлизам в технически подробности, само мога да ви кажа, че при достатъчно добро желание всеки един администратор на машина, която е между вас и необятния свят на интернет, при добро желание може така да си настрои демоните, че да е в състояние да извади всяка една ваша активност по ден, по час, по минута. Сега тук надявам се да не съм ви изплашил до толкова, че да се юрнете да си криптирате всяка една комуникация, която извършвате в мрежата. И затова искам да ви кажа, че това обикновено се прави изключително рядко, изключително така времеемко, трудоемко, ресурсоемко е. Много бързо се изчерпват дисковите пространства с тези логове. И това нещо, за да се случи, трябва администратора, който ви е проследил, да се е здобил с съответното разрешение от съответните служби. Т.е. вие трябва да сте попаднали под една или друга форма в полезрението на правораздавателните органи, които имат право да извършват подобен вид и род разследвания. Даже ако не се лъжа, в АБВ имат политика, очевидно закона им я позволява, дори да отидат там със съдебно разрешение, дори да отидат качулките и да изискат комуникация между човека Хикс и човека Y, те получават като информация само единствено тези двама души дали са си комуникирали, кога са си комуникирали като време, час, дата и в каква посока е текла комуникацията, т.е. кой на кого е писал. Самото съдържание на писмата не го предоставят, дори и в този случай. Предполагам, че на един последващ етап, ако се повдигне обвинение и така нататък, може би има и вариант, при който да се достигне и до съдържанието на писмата. Самите АБВ декларират, че достатъчно дълго време пазят съдържанието на писмата и е необходимо минимум 3 месеца да не сте си влизали в почтата, за да я закрият. Но на практика всеки пази всичко. Малко или много, всеки пази всичко, не в 100% детайли, но достатъчно, ако се зададат правилните въпроси, да се получат правилните отговори. В този ред на мисли, това, което се случи срещу акта, аз тогава бях изключително раздвоен. Защото акта всъщност се опитва да облече в законова форма нещо, което така или иначе съществува технологично на практика. Тоест всичко това, което беше записано в акта,
Ако изключим това, че доставчиците на услуги трябваше да вкарат едни луди пари в хардуер, който да обслужва цялото това нещо, на практика всички останали инструменти и всички останали възможности, които акта предлагаше за проверяване на човека Хикс, те си съществуват от много отдавна. Те не са нещо ново. Акта просто се опитаха да развържат ръцете на правоносителите, така да ги кажем, за директна саморазправа, тъй като в момента нещата малко или много са усложнени. Всеки един, който иска да достигне до вас и да извърши някакво действие срещу вас, трябва да мине по една доста дълга административна верига, с неясен край. Акта е добре, че падна с това, че на практика запази тази административна верига и попречи да се създаде един шорткът, който всеки един правоносител може да достигне директно до вас и да предприеме някакви граждански действия към вас. Което пак обаче ме връща на мисълта, че това не е невъзможно да се случи. Достатъчно е вие да сте достатъчно атрактивни на човек Хикс. Този човек Хикс да отиде при вашия доставчик на услуга, под една или друга форма да си купи, образно казано, един администратор оттам и този администратор да го снабди с необходимата информация. Пак го казвам, това е абстракция. Предполагам, че колегите, които са от хостинг компаниите и колегите, които предоставят клауд услуги и така нататък, респективно са си развили една така достатъчно добра вътрешна мрежа за контрол на персонала, т.е. малко или много такива възможности са ограничени, но все пак съществуват. По отношение на атаките, които могат да бъдат извършвани към фирми и към вас в частност, тук стигаме до прословутите анонимни. Значи, поне по мое мнение, така, с което не ангажирам никой, за мен анонимни в чистия им вид, такива каквито са световен мащаб, в България не съществуват. Веднага казвам защо. Познавам няколко човека, които са в кондиция и с съответните познания и с съответния мироглед да бъдат част от групата на анонимните, но те просто не го правят. Това, което се случва в България, са едни псевдоатаки, които много удачно се прикриват под формата на анонимност, на световния анонимност. Значи, нека да отбележа само няколко неща. Първо, анонимните в световен мащаб, истинските анонимни, така да ги кажем, никога не са си анонсирали акции предварително. В България това нещо се случва посредством един отворен канал в Facebook и още един отворен форум, в който всеки един може да влезе, да прочете кога и как е следващата акция. Другото, което е изключително така идиотско и просто да видим кога ще започнат гонени в тази сфера, те там призовават всеки един, който не е съгласен, няма значение дали с цената на тока, цената на горивото, цената на монополите, ето тия тук 3 инструмента, давайте ги, да ги взимете, пускайте си ги вкъщи, да им трошим сайта. В един момент, понеже сървър отсреща има някакъв крайен капацитет на външни връзки, тези връзки се изчерпват и всеки един последващ, който се опитва да отвори сайта, му дава, че или връзката е изтекла, или сървъра не може да бъде намерен, или има някаква грешка и така нататък. И се започват гръмките заглавия, анонимните свалиха сайта на не знам кой, да не цитирам имена. Имах възможността при един от моите клиенти наскоро да присъствам на една такава атака. Директно попаднах на живо вътре в нея, за да видя какво се случва от страна на сървъра. На фона на всичките бразилски проксита, които бяха вдигнати за да отварят конекшени и да затрудняват връзката, имаше изключително много обикновени граждани, които най-вероятно повлияни от идеята от анонимните, свалили си инструментите, без да вземат каквито и да е мерки, пуснали ги, насочили ги и се оказа, че имаше, мисля, че 5 бразилски проксита и около 7000 реални домашни адреса в България. Изключително красиво нещо. Тогава аз казах на този администратора, който е на въпросната компания, че всъщност ние сме едни от първите хора, които могат да назоват анонимните в България по име. Реални адреси домашни, които бълват заявки,
не е никакъв проблем да бъдат тракнати обратно. И въпрос на време е анонимните, така, българските анонимни да ударят някой, който да реши да подаде жалба. Най-малкото, което е изключително неприятно, е, че в едни такива псевдоатаки, защото Denial Service атака всъщност е една атака за отказ от услуга. И ако вие не сте фирма, която работи с клиенти т.е. ако от вашия сайт не зависи някаква дейност на ваши клиенти, т.е. вие просто трябва да изчакате или да спрете сървъра за малко, тези хора рано или късно ще си спрат инструментите за атака и това нещо ще спре. Да не говорим, че е възможно да се предприемат временни действия с ограничаване на броя от връзки, които се правят IP-та и така нататък, т.е. чисто административни неща, да не влизаме в подробности. Но това нещо не е опасно, по никакъв начин няма да ви срине сайта, по никакъв начин данните ви няма да бъдат изложени на показ. Докато има и съвсем други примери, значи един от първите хостинг доставчици, мисля, че беше Cloud9 в Англия, 2000-та година, му направиха такава атака, вследствие на която той беше тръгнал много добре, вървеше